Управлението на малък хотел и ресторант може да бъде голямо предизвикателство в днешния глобализиран свят. Управителите трябва да притежават специфични познания, умения и компетенции, за да развиват отговорен и устойчив бизнес. Алианс на уменията за отговорно и устойчиво управление на малки хотели и ресторанти разработва инструмент, който дава възможност на управителите да подобрят и надградят специфични умения, необходими за устойчиво управление. Виртуалният пътеводител за устойчив бизнес е разработен като разходка през компетенциите. Той съчетава видеоситуации и анимирана карта на умения, съобразена с европейските квалификационни рамки за управители на малък хотел и ресторант. Инструментът дава възможност да се наблюдават реални ситуации, в които управителят на малък хотел и ресторант среща и решава проблеми, акцентира върху необходимите умения във всяка ситуация и позволява потребителите лесно да намерят пълното описание на съответните умения и компетенции в рамките. Инструментът позволява на управителите да придобият трайни познания за това как да управляват хотел и ресторант по иновативен и отговорен начин. Виртуалният пътеводител е предназначен за самостоятелно учене, разработен е на 9 езика и предоставя знания по атрактивен и лесно достъпен начин, което го прави подходящ за ангажирани професионалисти. Пътеводителят за устойчив бизнес е достъпен на адрес responsealliance.eu.